Намираме се пред църквата Света Петка Самарджийска. Всички са чували за нея, защото се предполага, че тук е бил погребан Васил Левски след неговото обесване. Но малцина знаят, че под нея има старо римско гробище от 4 век. Нашето откритие за тази църква е, че тя се нарича така заради един стар занаят, този на производителите на самари за животни – самарджиите. Точно те дали част от средствата за построяването на църквата в квартала на самарджиите и я посветили на своята покровителка – Света Петка.